Така, след като наредихме долния слой, се получиха тези фигури. Сега трябва да гледам за ръбове в средата. Ето да речем този. Има червено и червен и син цвят. Синия трябва да се дойде така, да стане една черта в средата и според това къде трябва да отиде червения, има си два алгоритъма, за наляво и за надясно. Значи, за надясно трябва да дойде в дясно, тъй като виждаме, че горния е червен и тук центъра е червен. Значи трябва да дойде в дясно. Правим алгоритъма и ако сбъркам някъде, ще го върна и може нещо при това буквите да сгреша, но алгоритъма ще се е така. Значи правим U, R, U обратно, R обратно, U обратно, F обратно, U и F. И ето, че това си дойде на мястото и така. Така правим, докато не наредим, нали, половината слой, насякъде да стане така, тук зелено, тук оранжево, тук синьо, тук напълно червено. И забравих да спомена, че жълто не трябва да има, защото трябва да остане в горния слой. Да речем, не може така да направим червеното да го сложим тук, защото тук ще стане жълто, тук червено. Трябва само такива, където няма жълто, ето оранжево. Така, оранжево и синьо. Значи това трябва да дойде тук, нали. Правим пак същия алгоритъм. U, R, U обратно, R обратно, U обратно, F обратно, U и R. Ето, че се дойде пак на място. Така, търсим друго купче, друго парче и ето, червеното трябва да дойде пак дясно. U, R, U обратно, R обратно, U обратно, F обратно, U и F. Така, няма да го правя бързо, нали, да разберете. Така, сега ето зеленото става тук и трябва да го сложим тук. Правим пак същия алгоритъм. U, R, обратно, R обратно, обратно, F обратно, U и F. Така, ето готово. Преминете следващата стъпка да разберете как да направите горния кръст.